Здравейте и добре дошли в втория епизод от Господинов подкаст, най-якия бръснарски подкаст в България. Днес ще си говорим за бръснарските ножчета, нещо, което е много важно както за бръснарите, така и за клиентите. Така че без значение дали си бръснар или клиент, гледай, за да разбереш повече. В случая е правилно да си подбираш бръснарските ножчета спрямо това какво ще правиш. Дали ще оформиш само линии или ще бръснеш, което много сложно да работите с един вид ножчета. Да, на външен вид ножчета са едни и същи, ценово са близко едни и същи, но ето при мен, точно пред нас, имаме един пример, който в случая отговаря. Ето тези, нямаме платена реклама, ножчета на Астра, аз ги предпочитам за оформяне на линии. Много по-удобни са ми, много по-бързо работя с тях, но когато трябва да правя цялостно бръснене, хората от Астра да не ми се сърдят, но не става. В такъв случай използвам този тип турски ножчета, които са Perma Sharp. Може би това е само едно мое чувство, с една идея са по-тънки и доста по-дълго време изкарват за бръснене, защото Астрата вярно прави страхотни линии, но като тръгнем да бръснем и клиентите почват да се оплакват, че доста ги скубело, дърпало ги, имали усещане, че ги порязваш, а това не е така. И проблема не е в бръснаря, а в случая в ножчетата, което трябва да го правим като разлика, няма кой да седне да ви го каже, за това съм тук, за да ви го кажа аз. А при другия тип ножчета, те са една идея по-неудобни за правене на линии, защото са една идея по-тънки, което ги прави и по-остри, и по-издръжливи, и по-гъвкави. Друг нещо, което най-често срещаш като грешка, избират си правилния нож, но той отново не реже. В случая имате два проблема. Единият най-вероятно е дефект при производството, което е много рядко срещано при по-нормалните ножчета за бръснене. Второто е, когато слагате ножчето, го слагате с нещо твърдо и като го натискате отгоре, има проблем. Вие го затъпявате и то не работи така, както трябва да работи. Веднага показвам какво имам предвид. Ето, слагам го пред вас, отваряме ножчето, отваряме бръснача, поставяме го, всеки бръснач е по различен начин, някои с магнити, други с директно вкарване. В моят случай, моят, който използвам най-често, е на Нишман и е ето така. И сега виждате, че единия край не е добре. Какво правят повечето хора? Взимат нещо твърдо, в моят случай взимат тази част на четката и натискат директно, което след това е ясно. Това е толкова тънко, че колкото и да е мек инструмент, с който работите, вече бръснач не работи по същия начин. А правилният вариант, който съм намерил аз с времето и с опита. Като сложите ножчето, нека да го изкарам пак да е леко накриво, има случаи, когато успяват да го вкарате от първия път, но това е много рядко срещано. И ръбчето е навън. Най-лесно нещо, което може да направите, за да запазите ножа, е с самия ръб на нещо, с което работите, лекичко да го пипнете. Това е единствения вариант, при който ако нещо се случи, може да затъпите външния ръб, което не е толкова страшно, защото ако работите достатъчно добре, с вътрешния ръб на бръснача може да направите абсолютно всичко. По същия начин, както е бръснач, просто трябва да се завъртите ръката. Това не ще говорим някой друг път. Това са едни от основните фактори, заради които клиентите казват: бръснач много ме скубе, не искам. Другия фактор е, че някои колеги не могат да работят с бръснач, което заповядайте да се научите. Друго не мога да ви предложа. Някъде ще си говорим и как да работим с това, но до тогава е много време, а който иска да се учи, заповядайте, Господинов стайл, ще ви кажем абсолютно всичко. Ние занаята не го крием, ние го даваме. Това беше от нас за днес. Вече знаете за бръснарските ножчета как се използват и как се слагат. Действайте и ако вие сте клиенти, които гледате, проверявайте да сменят бръснарските ножчета, защото е нещо, което много често създава проблеми. В някакъв друг епизод ще си говорим за това колко е важно да се сменя бръснарското ножче. Аз бях Петър Господинов от Господинов стайл, вие гледахте
Господинов подкаст. До следващото видео. А ето тук може да се абонирате. Сядаш и ставаш друг.